Много успешна 2017-та изпраща Български стрелкови съюз. Част от успехите са завоювания бронзов медал от самата Гроздева от Европейското първенство. Четвъртите места на 10 и 25 метра на Европейското първенство по спортна стрелба на Антуанета Бонева и сребърното й отличие от Световната купа в Мюнхен. При мъжете Самуил Донков спечели 3 сребърни медала от едни от най-големите турнири в света. Успехите не спират до тук, като може би най-големият ни талант Мирослава Минчева завоюва в тази календарна година европейска титла и второ място на световното първенство, а Кирил Киров спечели първа квота за България в спортната стрелба за младежката олимпиада до година в Буенос Айрес. Госпожо Гроздева, Българска федерация спортна стрелба изпраща страхотна година. На какво се дължи това? На доброто ръководство. Наистина страхотна година, дължи се на страхотните ни състезатели. Много се радвам, така че поженахме успехи доста през годината и се надявам до година да имаме още по-големи, защото все пак до година ни предстоят много, много важни състезания. Като младежки. Да. Значи, то е много, много важно октомври месец и септември месец световното ни първенство, което е на 4 години. Класирахте се състезател за младежката олимпиада. Явно нещата потръгват след проблемите, които имахте и с старата федерация. О, да. Проблемите са забравени отдавна. Не се връщаме, не се обръщаме назад. Просто наистина гледаме да си свършим нашата работа по най-добрия начин. Децата са спокойни, състезателите са... Всичко да е наред при тях, нали, от към подготовка, от към всичко, което им е необходимо за състезание и за така самото добро представяне. Така че, надявам се, успяваме в тази. Вие лично записахте трето място на Европейското първенство. Явно годините не са от значение. Мислите ли да продължите до Токио 2020? Разбира се. Да, натам съм се насочила. Но много е далече още да се каже. Наистина при нас трябва да се спечелят квоти, а квотите започват от световното до година, септември месец. Така че има време, моята амбиция, да, и желание да спечеля квота и да участвам 2020 в Токио. Мислите, че в Токио България може да бъде представена от по-голям отбор в спортната стрелба? Пример Мирослава Минчева. И има ли шанс тя да повтори успеха, който направи Ана Коракаки сега в Рио, да спечели титула и бронзов медал на само 20 години? Тя тогава ще бъде на 21, доколкото мисли са в мета. Много големи са надеждите ни за нея, защото тя наистина показва ни много-много такива сериозни и доста добри резултати за възрастта ѝ. Стискаме и палци всичко да е наред, да продължа по същия начин. Според мен има страхотно бъдеще това момиче. Така, има характер, има потенциал и много-много и пожелавам успех. Други млади таланти, които могат евентуално да спечелят квота? За младежката олимпиада имаме още шансове на европейското февруари месец, също ще има квоти, така че още може да имаме... За младежката колко още може? Той е в дисциплина по една квота само се дава, така че ние ще пуснем във всички дисциплини, т.е. и девойки пушка, и девойки пистолета, дано се за юноши пушка също, защото вече при юноши пистолет имаме. И дай Боже да спечелим още някоя друга квота. Какво предстои през новата 2018 година? Към кой турнир са насочени най-вече усилията на Българска федерация спортна? Това е, аз го казах, световното първенство. Иначе преди това ще имаме европейско сега, края на февруари. Имаме 4 световни купи, на които едва ли ще участваме на всички, защото три от тях са зад океански, доста далеч. Но най-важното и така насочили сме усилия към септември месец световно първенство, което е много важно наистина при нас. Веднъж на 4 години просто трябва да се отчетеме по най-добрия начин. На 18-а вече си световна вице шампионка и европейска шампионка за 2017-та. Много успешна година за тебе. Какво ти струваха тези успехи? Много лишения от страна към моите родители. В смисъл, не им обръщах толкова много внимание. И внимание не обръщах на приятелите си, на училището също така и много здрава работа в залата. Това е. Как премина един твой тренировъчен ден? Ставам в 6:30, хора да бягам около 2,5 км, 3 до 8:30. След това от 9 до 12 съм на тренировка, почивам малко, мога да отида на училище, ако имам това време все пак. И след това пак от 3 до 5 пак на тренировка и се прибирам и това е. Как ги съвместяваш?
Много трудно. От страна на моите учители, те ми разбират страшно много. Тренираш в клуб Светкавица Търговище, където тренира и носителката на Световната купа от 2016-та Антоанета Бонева. Помага ли ти тя някак в тренировките? Изключително много. Ако не бяха Антоанета Бонева и Христо Маринов, нямаше аз съм това в момента. Някакви здравословни проблеми имаш ли? Знам, че имаше проблеми с кръста след Европейското първенство. Получих едно страшно разтежение на сухожилие в десния крак и мисля, че оттам тръгнаха и други проблеми. В момента почвам физиотерапия в една болница в София. 2 седмици съм тук. Страшни болки в колената имам и се надяваме тези болки да отминат. След колко време се очаква да се завърнеш? 2 седмици, но не се знае. Ако не помогне физиотерапията, мисля, че почваме планове за операция. Подготовката за следващата година предполагам ще бъде според това как премине възстановяването. Ами, надяваме се да ми няма нищо все пак, да мине по-бързо. И те от сега вкараха и нови правила, вкарват 20 стрела повече. Повече психология ще трябва там, повече натоварване и трудна работа общо взето. Какво да очакваме от теб през 2018-та? Предполагам повече участие при жените. Ами да, готвим се за световното в Чангон, в Корея. Трябва да натрупим малко повече опит в световните купи, но не мога да ви кажа нищо от сега. Мислиш, че можеш да повториш успехите на Ана Куракаки, която на само на 20 години на Олимпиадата в Рио спечели златен и бронзов медал. Ти сега си на 18, на Олимпиадата в Токио ще бъдеш на 21. Имам чувство, че мога и да задмина само единия медал, но да видим за втория.